Здравейте, приятели! В това видео показвам едно изключително релаксиращо и приятно упражнение, което чудесно тонизира седалищните мускули. Необходима ви е гиричка, която да подберете според възможностите си за вдигане на тежко. В случая съм си ползвала 22,5 кг, някога ползвам и 25 кг. Ето и какво правим. Трябва да свиваме краката, доближавайки до дупето с тежестта, при което се активират седалищните мускули. Връщането на краката в обратна посока трябва да бъде до 90 градуса свиване в колената, не и повече. Ако отпуснете повече краката, означава, че започвате да тренирате и бедрата. В случая целта е да тренираме седалищния мускул. Съответно, това е доста приятно упражнение и релаксиращо, защото сте в легнала позиция.